Имало едно време. Представя приказка за трите дръвчета. Имало едно време в една гора три малки дръвчета, които живеели в мир и хармония. Те били най-добри приятели и в техните сърца се криели големи мечти за бъдещето. Първото мечтаело да стане красив изящен съндък, пълен с скъпоценни камъни и златни монети. Ще бъда най-ценното нещо в двореца на някой цар, мислило си то. Ще пазя най-големите съкровища. Второто дърво гледало към безкрайното синьо небе. То се представило, че ще стане голям кораб, който ще прекосява океани и ще носи цари и важни хора по света. Ще докосна всички краища на земята и ще бъда свидетел на велики приключения. Третото дърво било по-различно. То не искало нито да бъде съндък, нито да пътува. Неговата най-голяма мечта била да остане на мястото си, да расте високо и силно, да сочи към небето и да напомня на хората за Бог. Искам да бъда знак за вяра и надежда, си казало то. Времето минавало, а дръвчетата ставали все по-големи и силни. Но един ден в гората дошли секачи и плановете им се променили завинаги. Първото дърво се разтреперило от страх, то било отсечено и докарано в една дърводелска работилница. Вместо да стане величествен съндък за съкровища, то било превърнато в най-обикновени и груби ясли. Какво се случи с моята мечта? Плачело дървото. Защо ме превърнаха в ясли? Но една нощ, точно в тези ясли било положено малко бебе на име Исус. И дървото разбрало, че е станало дом на най-голямото съкровище на света. Второто дърво също било отсечено. То било превърнато не в голям царски кораб, а в скромна рибарска лодка. То се чувствало нищожно и забравено. Това ли е моята съдба, тъгувало то, да служа на обикновен рибар? Но един ден в лодката се качил един мъж, това бил Исус. И когато избухнала страшна буря, той я успокоил. Тогава дървото разбрало, че е носило на себе си не цар, а царя на царете. Третото дърво също било отсечено и изоставено. То лежало в мрак и тъга, докато не разбрало, че ще бъде превърнат в голям груб кръст. Той изпитало огромна болка, когато го пробивали с пирони. И след това било издигнато на хълм. Когато погледна надолу, то видяло, че дървото, което винаги е мечтаяло да сочи към небето и да напомни на хората за Бог, сега носи на себе си Спасителя на света. И показа, и ще показва за винаги на хората пътят към Бога. И така дръвчета не получили това, което си мечтаели, но получили нещо много по-голямо. Техните мечти били надминати. Понякога нашите планове се провалят, но това е само защото Бог има много по-велики планове за нас. Затова не трябва да роптаем, когато Бог не ни дава това, което ние искаме, а да благодарим. Защото всяко зло съдействува за доброто на тия, които любят Бога. Нека си спомним историята на Йосиф. Какъв беше Божият план за него? Понякога това, което искаме от Бог, е по-малко от това, което Бог е подготвил за нас. Имало едно време, има го и днес. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, за да не изпуснете и други интересни приказки.